Берое Стара Загора победи Калиакра Каварна с 2-0. Головете паднаха в началото на двете полувремена. Резултатът беше открит за домакините още в петата минута, когато след изпълнение на ъглов удар Евгений Йорданов се оказа в чиста позиция фронтално срещу вратата на противника, шутира и не пропусна. Берое продължи да играе агресивно, но след няколко добри атаки футболистите изгубиха темпото. Гостите не пропуснаха възможността да се възползват и да изнесат играта в противниковата половина и успяха да създадат няколко опасни за Карамфил Илчев положения. В 31-та минута Ивайло Раденцов стреля добре и само бързият рефлекс на Илчев спря топката преди да влети в горния десен ъгъл на вратата на Берое. Последваха няколко размени на атаки, в които предимство имаха футболистите на Берое, но до второ попадение в едната или другата врата така и не се стигна. Второто полувреме започна също силно за Берое. Старозагорци демонстрираха освободеност и вероятно това им помогна само 3 минути след началото на втората част да осъществят интересна комбинация в наказателното поле на Калиакра, където най-съобразителен се оказа Влади Златинов 2-0 в 48-та минута на матча. До края на срещата Берое контролираше по-добре топката, гостите от Калиакра разчитаха повече на контратаки, но така и не успяха да стигнат до попадение. Така матчът свърши при краен резултат 2-0 за Берое. Постижение, с което старозагорци събират 13 точки от 6 изиграни матча в първенството на страната.